Засилени полицейски проверки за скорост започват от днес в Шуменска област. Изготвените анализи сочат, че несъобразената скорост е причина за най-много тежки катастрофи с най-много загинали и най-много ранени. Точките за контрол са местата, които предполагат превишаване на скоростта и участъци, на които са настъпили тежки произшествия. Ако полицейските екипи установят водачи с агресивно шофиране, ще ги извеждат от движение и ще се взема отношение на място. През месец февруари са установени над 2500 нарушения на скоростта. 32 от водачите са шофирали със скорост над 50 км в час от максимално разрешената. В периода са регистрирани 57 катастрофи, 7 от тях тежки, в които са загинали 3 и са ранени 5. 83 пациенти са настанени в COVID-отделенията на Шуменската болница. 64 от тях с доказан коронавирус, останалите чакат резултати. В интензивно отделение е настанен един пациент, който е интубиран. През последната седмица в болницата са приети 51 души с COVID-19, от които 3 деца. Изписаните са 61, от тях има 4 деца. Починалите за същия период от време са 8, като най-младият е на 72 години, а най-възрастният на 88. В Шуменска област са установени нови 18 заразени. Само един човек се е вакцинирал в неделя. В годината на своя 100-годишен юбилей и по повод 11 май професионален празник на библиотечните специалисти, регионална библиотека Стилиан Чилингиров съвместно с областната управа учредява ежегодни награди Библиотека на годината и Библиотекар на годината. За наградите могат да бъдат номинирани обществените библиотеки в областта и съответно библиотечните специалисти, работещи в тях. Критериите за номинация са високи постижения и личен принос в осъществяването на основните функции на библиотеката като културно-информационен център. Статутът на наградите, както и формулярите за кандидатстване, са публикувани в сайта на библиотеката. С две нови заглавия, драматично-кукления театър Васил Друмев ще отбележи Световния ден на кукления театър 21 март и Световния ден на театъра 27 март. Двете премиери ще бъдат на 27-ми неделя. От 11 часа за първи път публиката ще види Гарджето певец по Светослав Минков. От 16 часа е премиерата на спектакъла Играта от Дейвид Джойд Адби. Специални гости на представлението ще бъдат децата от комплекса за социални услуги Детелина. С покана към тях Шуменският театър възобновява принудително прекъснатата от пандемията традиция на подкрепа и предоставяне на възможност за развитие на интерес към сценичното изкуство.